Тара! Познавате ли ги тези хора? Това са група Атлас, които вече са мои гости. Георги Арсов, Пепи Писарски. Са живи изпълнения в нашето студио, уважаеми зрители. 30 години група Атлас с чисто нов вокал. Добро утро! Добро утро! Как сте в нашето студио? Чувстваме се прекрасно, все едно не сме си тръгвали. Да, горе-долу, защото наскоро бяхте, специално Георги Арсов, наскоро беше наш гост. Знам, че дори все още нямате клип на едно от първите парчета, които са ви съвместни, но за това ще ни разкажете след малко. Знам, че музикантите имат проблем с сутрешните часове. Това отразява ли ви се на вас, на гласовете, на музикалната мотивация? Значи гласа, мен са ми казвали, трябва да спиш колкото се може повече, за да можеш да пееш. Да. Ама не го спазвам много, сега не знам дали е така или не, но ще разбера след малко сигурно, предполагам. И аз тръпна в очакване какво ще се случи, пълно сме известни. Ще бъде изненада. Но пък който може да си пее, си пее и през и сутрин, и вечер, и през на обяд. Добре, да чуем нещо от вас, което сега ще ни представите. След това ще ви кажа дали е имало изненада за нашите зрители. Да, аз малко така съм музикален инвалид. Де, може да разчитате, че лично аз и да има проблем, няма да го установя. Ами добре, ще започнем с една песен, която е така като борба срещу жегите, да си знаем, че все пак има някаква надежда. Цял ден се борим с жегите. Между другото, да знаете, тези три дни са най-горещите за цялото лято. Така че ви благодаря за музикалния избор, който сте направили. Кристален дъб и тишина, бързо топлите дни. Стръмен път повява хлад, умират летни мечти. Безкрай сами, безсмислени, капчици роса сред сух пустинен вятър. Есенни цветя, звезди в тъмнината, слънчеви петна, играещи с листата. Есенни цветя. Чувам аплодисментите на апаратната в момента в ухото си. Страхотно, аз бих се справила само една идея по-добре. Така. И виж как всички почват да ми се смеят моментално. Хайде сега да се подиграваме на мен. Шегувам се, много сте готини. Как се срещнахте между другото? Това е така много странна история. Всъщност причината беше една гарга, която в центъра на София два пъти ме нападна. И се оплаках, че нещо се... Това е някакъв знак на една моя позната, така, която случайно се оказа майка на приятел на Жор. Много сложно. Да. Колко време си търсихте нов вокалист? Мисля, че около два дни, след като се видяхме с Жор, веднага престанахме да си търсим вокалист. Как си го познахте? Не бих могъл да кажа как да ме познаваш. Ясно, но това се случва така. Просто веднага се разбра, че това е вашия човек. Работим заедно. Георги, твоето отношение към тази среща и към възможността да бъдеш главен вокал на група Атлас? Аз помислям, че ако се шегува с мен. Защото ми писаха, вика, тук искаше да си вокалист на група. Аз викам, бе, нямам време, каква група сега? Той вика, не бе, Атлас. Викам, ти лут ли си, бе, как Атлас, нали? Извинно се оказа, че въобще не е шега. Срещнах се с Пепи и после с цялата група и бях така леко шешардисан, защото нали, аз
де-факто кукла като, или капка от любов, да, като създава, ние аз съм бил е такова лапе, пък дори на някои неща не съм ни бил ридол. А сега си толкова голям. Да, и но се носи голяма отговорност тия песни да, да, да ги пееш с групата, която ги е създала, с хората, които са се измислили и са донесли толкова много на музикалната култура на България. Поема ли тази отговорност, Георги? Господин Писарски, в, как ви се случва работата? В първата репетиция, която направихме с бандата, бяхме вече на следващия ден готови за концерт. Просто много бързо се случиха нещата, много добре стават и знам, че сме в правилна посока и в правилния състав. Това са 30 години. Ужасно много време, ужасно много време. Искам да кажем, преди да се върнем назад във времето и вие да ни разкажете за всички промени, които са били по пътя, да разкажем по няколко думи и за членовете, другите членове на Атлас. Тези, които ни липсват в момента, да, това е Иван Несторов, който свири на бас-китар и който от много години сме заедно. Асен Драгнев, който, с когото сме ученици, сме свирили в училищна група, която се казваше, дори забравих как се казваше, как и не се казваше. Той беше и в спринт дълги години, сега вече работим заедно, някакъв кръговрат. И Драго, така, който е барабанистен и с когото сме от тази година, който е също много готин музикант, с много опит, с една страхотна школа за деца, която развива от малки, сформира таланти в групи и направо влизат в музикалното поприще. Да, той беше наш гост с две дечица, страхотни таланти тук в студиото ни. Изобщо така, на определени периоди някой от вас ни гостува във връзка с странични свои дейности. Много се радваме, че Канал 3 обръща внимание на българската музика и на българската култура изобщо, защото това не е много-много често срещано явление напоследък в медиите. Благодаря ви, приемам го като личен комплимент. Искате ли още едно парче да чуем и да продължим да си говорим за група Атлас? Много-много не искаме, но ще се наложи. Ако много не искате, няма бъде. Е, не, защо не искате? Ау, викат ми в ухото, че искат. Колеги, аз много съм си надула слушалката, да знаете. Намалям. Истината е, че изобщо не знаем какво да направим и как да го направим. Не сме го репетирали, но ще се пробваме. Импровизация за публиката правим в момента. Право в музея иди. Играта свърши, маската там усъви. Захабен експонат, стар експонат без лице. Тази дълга игра на финала лежа без душа. Уморен съм сега от тази дълга игра на финала лежа без душа. Нещо такова. Благодаря ви много. Знам, че беше предизвикателство за вас това второ парче и съм ви много признателна. Как се срещат поколенията, отново да попитам? Георги, на всичкото отгоре знаем, че в алтернативен театър. Той е актьор, а вие пък от 30 години група вече с установени взаимоотношения. По-скоро класика като стил. Как се срещате? Колаборация, тази хубава дума. Случва ли се? Много е странно да намериш в България остров, в който да съществуваш различно, защото без да имам отношение към другите колеги, другите стилове музика, много е трудно на това, което се налага, ти да правиш нещо различно, което е по-смислено. И в този смисъл на думата, то не е среща на поколенията, защото според мен нещата са леко объркани. Нали, това, което би трябвало да е на преден план, е много назаден, да, а това, което би трябвало да леко така да съществува просто, за съжаление, масово. Но за мен никога това, което
театър съм го сприял и от малък, че количеството не прави качеството. Хората, които те слушат, ако са качествени, може да са двама, но те ще излязат малко по-помадрели и малко по-различни от това, което ти си им показал като творчество. Което и все имаш. Пак, господин Писарски, с това ново и младо попълнение, очаквате ли още повече публика и да привлечете съответно младите хора? Задължително, още повече, че новото попълнение е много интелигентно, което е много важно. Виждаме, виждаме. А пък хубавия вкус и това, което е красотата, тя си е красота и тя е абсолютна. Който желая, може да я харесва, който не желая, да си има неговата друга красота. Но ще видим, работим в момента заедно, ще записваме през август нови песни с Жоро, защото досега не сме успели да влезем в студио. Работихме по репертуара, особено за концерта на 22 октомври, така, който е много-много важен за нас. Сега ще ни разкажете и за този концерт. С удоволствие. И понеже естетиката горе-долу трябва да е нещо, което обединява хората, хубавата музика не ни разделя. Той харесва хубава музика, каквато и ние харесваме. И дори да има някаква разлика, всъщност разликата в поколенията ни е огромна, но това не го усещаме на сцената и не го усещаме в репетиционно. Това означава, че и публиката не го усеща, което е още по-хубаво. Още този петък могат да ви гледат хората, без да казваме именно заведение, да ни кажете какво предстои. Да, този, който се интересува, във Фейсбук и имаме страница, може да разбере каква е програмата ни, но наистина... Близо първи... до така едно заведение. Първи ни концерт в София ще бъде в петък от 10 часа, да заповяда, който желае. Но това, което предстои, освен записите и септември месец, вероятно, или октомври, началото видеоклип ще заснем, това, което ни предстои най-важното е на 22 октомври с всичко голямото семейство Атлас, където аз вече не мога да преборя колко хора са минали през групата, но с вокалистите поне ще бъдем на сцената с Бойко Трифонов, Дони, Жоро Сидоров, ще се съберем всички, които сме работили и записвали песни през годините, ще направим един голям концерт. Радвам се, че ги споменахте, защото това беше един от следващите ми въпроси. 2015 минус 30 колко прави? 1985. Се поставя едно начало на нещо много голямо. Много пъти използвахте думата естетика, към която напълно се присъединявам. Може ли да направим нещо като хронология на група Атлас? Как се промени в времето по години, като стил, като лица, хора, които идваха и си отиваха? Ще се опитам. 85-та година се събрахме трима души. Бойко Трифонов, Силвия Райновска и аз с едно банджо, виола и акустична китара и започнахме да свирим кънтри музика. Така. Създадохме след това с Румен Александров един, може би, първия кънтри клуб в България, в който се изнасяхме всяка седмица концерти и Жоро слуши. И като беседи за кънтри музика, това беше много underground, съответно след това беше с решение на Комсомола, прямо това не, влияние. След което към нас дойдоха нови музиканти, Асен и Тодор Лазарови. Минахме в New Wave, по това време, 80-те, край на 80-те. Към нас дойде Дони, появи се Кукла, появиха се големите концерти. Записахме много албуми, след Дони Георги Сидоров два албума. След което Благовест Сърлиев, Веско, два албума с Кап под любов, Ясени цветя вътре. Игор Шабов една година беше с нас, записахме прекрасни песни, клипове, който също е ваш колега. И Явор Кирин, след това Жоро. Жоро, ти коя година си роден? 1994. От кога знаеш за група Атлас и от кога ги слушаш? Ами, за група Атлас знам, сигурно, като слушах по БНТ имаше някакви такива много... Такива предавания чух Кукла. Това беше първото парче, което чух. Така доста интересно ми се стори. И по-късно
чувал съм, нали, не съм никога, нашето поколение никога не е сядал, нали, тия групи някакси, то просто се налага, бе, това е старо, нали, защо да му обръщаме внимание. Да. Но в последствие, нали, аз доста често ми се е случвало да свиря кукла с китарата си, нали, някъде. Да. Просто като кавър. Аз лично съм те чувала. Да. Колко прекрасно го правиш. Да, кукла и капка от любов, ясниците, нали, по-известните парчета, изведнъж се оказа, че на мен ми се предава възможност да ги изпълнявам тия песни, не като кавария с оригиналната банда, което, нали, само по себе си е някакъв. И да записвате нови парчета заедно. Да, това също е много. Ти имаш ли участие в тях? Ами, все още не, но се надявам, че ще имам. Нали, все пак много е важно за един творец да бъде не изпълнител, а автор на това, което прави. Защото ако просто изпълняваш нещо, то си личи, че не влагаш нищо в него, че не ти е важно, не ти е на всяка цена. Човека, който е създал нещо, който е участвал в създаването на нещо, който го е създал с готини хора, с някаква идея, с нещо да промени, то си личи, че той е вложил сърцето си там и това е, което предизвиква хората да го чуят. Не е доброто изпълнение. А някаква промяна целиш ли да установиш или по-скоро мислиш ли, че ще се случи с твоето присъствие и с твоята музика от тук нататък? Ами, надявам се тук нататък да е само нагоре и хората да усетят, че нещата могат да стоят по различен начин от начина, по който стоят в момента. Че нещата могат да се случват независимо от всичко, от всички и от това, което се налага, като мислене и като слушане. Това ли си пожелавате и вие, господин Писарски, за финал на нашия разговор? Наистина предстои и работим в посока записване и довършване на нов албум по случай тази 30 годишнина на групата. И естествено Жоро ще участва вътре не само като изпълнител, и надяваме се като автор. И въобще всеки дава своя отпечатък в един запис, една нова песен. Много ви благодаря за хубавото гостуване, за хубавия разговор. В петък ще се видим и ви пожелавам успех. Благодарим и ние. От тук нататък по пътен вятър.